Мили мои гранушки, в момента ще играем Грани. Влизаме. О, баба ти е тук. А ние започваме видеото и баба ти вече е тук. Започваме и баба ти е тук. Това не е добре. Това въобще не е добре. И у нас другата почна да пълзи. Вижте как пълзи таз. Вижте. Вижте. Мале и таз пълзи, сега трябва да ми пусне някакъв ключ. Другата идва. Сега гледайте как тая ще ми пусне ключ. Докато се опитва да се измъкне. Ма тази другата що ни помага? Ето. О, не. Идва. Само не взимай ключа. Не е ключа. Не е ключа. Ако искаш, взимай тая баба, но не е ключа. Бабата кой стана? Баба. Тръгва ли си тази баба? Да изчакаме. Тя не видя. Тя не видя. Тя не видя. Тя не видя. Добре. Тръгни си. Тръгни си. Но не и натам. Защо натам? Казах, но не и натам. Тръгни си, но не и натам. Бабо, моля те се, махни се. Таз пък къде ми постави капан? Махни се, бабо. Бабо, махни се. Благодаря, бабо. Защо ти е червена бухалката? Бабо. Абе се тая. Къде е баба ти? Тя слез долу. Тя слез долу. Бързо, бързо. Yes. Тя слез... О, не, тя слез на грешното място. Тя слезе там, където ти трябва. Ето сега трябва да отидем при паяка, доколко знам. Едно колелце. Вземаме си го. То ще ни трябва. Аз после няма как да изляза. Записано. Боже. Мили. Взяхте ли паяка? Мен малко ме е страх. Аз май се тръгвам, приятели. Приятели, аз се тръгвам. Мале, баба, вие... В баба ти гранушка, хвата е паяк. Баба, ще. Че го мисля. Че да си го скручу. Ооо. Приятели, вижте. Гледайте. Може ти гадно, ама. О, не гледайте. Ама то ми остана долу. Аз се осъзнах, то остана долу от това нещо. Кръгото, което ми трябва. Ден две, направо отивам там долу. Отивам долу, защото ще ми трябва. О, не, отивам. Не мога, отивам. Значи, доста неща успях да направя. Не, той кръгче, което ми трябва специален ключ за едно място. Баба ти гранушка да не е... Защо ги е затворила, бе? Тя да не е сложила нещо ново в шкафовете.
Не, няма нищо. Не. О, не. Сега трябва хора при паяк. Кажи ми, че бъдат игранушка на втория етаж. Приятели, трябва да ходя. Тук има ли нещо? Не. Шако. Не. Защо водата е лайняна, бе? Картите. What the What the signal? Не. Чувства ми няма. Чувства ми няма. Мале, не. Как ма стресна, човек. Определено това видео трябва да направя за не деца. Че не е за деца. Имам приятели, които са с детски профилите, че не могат ми гледат видеото. Деца, ако има някакви по-малки от 10 годишни, съжалявам, ама дърки ще правя без деца. Съжалявам. Че яко. Бих си го изтеглил, ама не е истинска Майнкрафт. После като вляза и е някаква измислица. App Store. Аз съм App Store. Ако разбирате, аз съм на iPhone. Ето. Не мога. Не. Значи там долу повече няма да ходим. Там долу няма да ходим, защото частта ми няма. Някой не ми каза, че паяка... Ама аз видях, че ми падна частта. Докато ме ядеше. Понякога в туалетната има... защо в туалетната е... снимка? Защо е толкова скафяво? Защо е толкова смуклясало? Бабо, какво си правила? Бабо. И защо мирише на говненца? И сранито. От теб. Още 2 парчета, приятели, съм сгубил. А то като ги направя тези 2 парчета, кому ми помага? Нищо. Така. Я да видим писмо. Не, той ми е домашното, бе. Той ми е домашното. Той ми е моята стая. Ето, румтур. Чай да хвърля домашното. Това е румтур правя на моята стаичка. Най-добрата на света. Чай да си видим домашното какво е. Аз може да скрия под масата. Ако баба ти гранушката е. Ако дойдеш обяд. Така, да я си напишем домашното. Какво пише? Направете преразказ на този текст. Какво пише? This is my 5th day in this house. Това е 5-я ден от тази къща. She chases me where I go. I'm cute and my body hurts. Не разбирам английски, Бягай, ту, домашното, чакай. Чакай, той ще го кажа писмо. Ще кажа на баба ми, че е писмото. Писмо от енергото. То е писмо от енергото, да знаете. От енергото е. Так. Баба ти е идвала. Баба ти изкукуригала е идвала така. Защо? Защо баба идвала? Защо бабата е идвала навън? Какво е това? Частица! Ето я частицата ми! Излязла е навънка. Обаче трябва да го включа. Добре, слагам си частицата там. Не. Звънах на звънеца. Сега изгнилата гранушка ще дойде. Добре, влизаме в къща. Тя докато се занимава да отиде навънка, аз през това време ще вляза вътре. Сертаки. Сертаки, ако не знаете, това е гръцки танц. Тън, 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 тън.
Трябва да намеря ремоут контрола. Ремоут контрола трябва да намеря, приятели. Аз ако се замисля, тук скоро не съм идвал. Я дай да влезем. Тя нищо... Спарк Бланк. Какво е това, бе? Аз не разбирам какво е това. Приятели, пишете ми... О, не. Баба ти ще го чуи. Тук ще намеря... Тук знам, че е мечето тези, ама... Какво е това, бе? Уил Кренк. О, не, Теди няма да го пипам. Какво е Уил Кренк, бе? Какво е Уил Кренк? Приятели, сега се връщам да мога да взема някой друг телефон да си го преведа. Така, гранушки. Какво е това? Уил Кренк! Уил Кренк! Какво е това чудо, кажи ми? Какво е това чудо на чудесата Уил Кренк? Ей, сега ще проверя в Google преводача. Така. Пишем. Превод от немски на български. Той на немски ли е написано? Да, на немски. Значи, чакай. От немски на български. Translate. Пишем го на немски. Не беше, гон се. Уил Кренк. Чакай да кликнем да го видим откъм мога да се скрия. Парче от пушката! Перфектно. Значи, още едно парче от пушката намерихме, докато търсим нещо друго. Уил, сега къде е W? Уи, Аш, нещо си. Уил Кренк. Манивела на колелото. Какво? Какво е тази глупост манивела на колело, бе? Да го оставя, бе. Да ще го оставя, бе. Месото тук е много вкусно. Той после трябва да го видя къде е. Защото ми е някъде познат. Първо ще го намеря къде, пък после ще го слагам. Съвсем забравих къде. Хора, още малко и ще застреляме баба ви на това видео. Мисля, че сега правя нещо, най-дългото си видео в момента. Писмото на бабата, т.е. домашното ми. Remove control. Аз трябва да намеря Remove контрола, обаче не знам къде. Аз претърсих хакшали цялата къща, да не да трябва да търся някакъв ключ, за да мога да отворя някъде, за да го намеря. Аз се сетих, аз не проверих на едно място. Чакай, че бабата е тук. Баба, сертаки, айде танцувай сертаки. Ма не румънското хоро, ма сертаки. Тън. Ако се въртиш... Къде ти? Добре, качва се нагоре. Не се качи. Не. Чакай, къде може да помислим да отидем? Remove control ли беше? Remove. Аз не съм ходил на последния етаж днеска. Ето го къде! Ясно. Добре, крием се, че баба ти граница ще дойде. Значи знам къде е. Знам къде е вече. На последния етаж и после ще разбера какво отварям. Само да не е някакво нещо страшно. Къде е бабата, бе? Тя май ма загуби. Тя ма загуби. Дали е добра идея да ходя?
Се дали ще дойде. Аз се тая, ако иска да идва. Тя е тръгнала. Ето го! Добре, приятели, много скоро. Мале, аз как ми се появи пред лицето, бе! Абе, гранушке! Ей, Сигма гранушка! Добре, ясно, тя там го... Тя е след мене. Аз ще измамя и ще се кача. Сега имам чувство, че ще ми скочи пред лицето. Качих ми се горе. Yes. Емичи. Оф, не, това паяка ли беше? Стига човек, това паяка ли е, бе? Ужас. Там горе повече няма стъпя. Не! Кой ден бях? Не, това означава, че съм четвърти ден. О, не може да бъде така. Не. Play hide and seek, ще ти дам се едно see me. Се кача горе при паяка. Бабушка ма видя. И бабушка ма видя, приятели. Аз сега втора част ли правя? Трета част ли правя? Не знам. Аз само да ви кажа, никой не ме видял публикацията, но искам да кажа и да спомена в видеото, че на всеки голям празник ще си сменям снимката на канала, свързваща с празника. Примерно сега има Хелуин, аз сложих снимка на тиква хелуинска. След това за Коледа ще сложа нещо тематично за Коледа. След това за Великден ще сложа и така. Само за тия празници. Най-важното забравих. 3 март. 3 март най-важното. Сега няма да ви казвам какво има на 3 март, какъв празник е. Искам ви да ми кажете 3 март в коментарите. Пишете в 3 март. Какъв празник е? Тоест, какво се празнува на него? Не какъв, защото той ако има някои, които не са в 4-ти клас, няма да го знае. Мале, ще се претрепя. Гранушке! Гранушка, не ди така, сертаки, играй сертаки. Тън. Да, той го забрах. Не ми трябва. Те на най-скъжешното място са го сложили, да мога да не го видя. Remove контрола, къде е контрола? Няма да е тук, защото така и не съм го отворил, аз съм намерил remove контрола без него. Ей, тук, ако не е тук. Къде е remove контрола? Прикарвана! Ние трябва да дадем храна. И тук
купичката да му дадем храна? Защо всичко е толкова трудно? И откъде да намеря храната? Един път беше в кухнята, което е най-доброто място. Не очаквах от баба Гранушка да е толкова умна. О, не. Последен ден. Не махай се, бе! Кой ти, бе? Каква е тази реклама, бе? Превъртвам. Не. Последен ден. Последен. Ако и сега не намеря храната на гавана, да взема remove контрола, да лазде. О, не. Значи, слушайте плана. Търся храната на гарвана. Взимам, там слагам храна, взимам remove контрола. Да, сещате се, това нещо, което гарвана го държеше. Взимам remove контрола и има такова. И аз пък, боже, там една врата долу, която за нея ни трябва remove контрола и вътре в нея може да има нещо полезно. Но ако няма... Здравей, бабо. Много си гадна днес. Къде, моля ти се, бабо, дай ми късмета днес, какъвто ти нямаш. Моля... Няма храна. Не тука. Знам, не там. Я моля да натикна какво има долу. Winch handle. Winch handle! Знам къде! О, не, баба ти отваря врати. Знам кое Winch handle е. Тоест къде е? Но вече май баба ти Гранушка след тези 5 дни не го е махнала. Някъде в хола беше, защото спомня, че бяха по големите шкафове. Защо попаднах тук? Аз ще се претрепя само... О, не, защо дойдох при парки. Дай да го видим пока иначе. Само ще видя как ще мине през лицето ми, ще се стресна. Просто сигма бой! Значи, когато умра, спирам видеото. Да го съняват какво да го направя. Гранушка, надявам се, че днеска е по-добричка. Снимката. О, фак, Гранушка. Гранушке. Мила моя изгнила бабо. Мила изгнила бабо. Мила изгнила бабо. Мила изгнила бабо. Мила. А тука ни трябва отверка и вътре има нещо, ама първо за да направя това трябва да сгубя пушката, след това става пушка да стрелна там отверката, тя ще падне и там половината неща ще ми изпопадат, ама не знам къде е последната част от пушката. Сигурно трябва да намеря храната. Защо всичко е толкова сложно? Аз претърсих всяко едно място. Не е възможно. Тук пък какво искат? То пък въобще не се отваря там, да не е слендърина, да стои и да преве. Да не е някъде изпуснато, не знам, да е гличнало играта, ама няма никъде, човек.
Извинявам се, ако нищо не се чува, защото и аз буквално нищо чувам. И тук мисля, че беше паяка. Да, така е паяка. Да няма нещо някъде. Защо не му в контрола при тебе, бе? Къде ти е Хамер! Тос пак Хамер, къде? Къде ги е турила тези неща, бе? Тя да не си ги е прибрала от джоба и накрая да не ми ги дава. Къде ще? Няма иначе къде. Притърсил съм всяко едно място. А това къде? Газ Ромат. Къде трябва да отиде? Газолина. А Каркей, къде е всичко това? Къде? Къде? Аз съм бил толкова просто, е било през цялото време тук. Първо ще отида да стреля на баба ти Гранушка. Хора, ето, обещах ви да видите това видео как ще застрелям баба ви Гран. Хора, нещо стана. Хора, не мога да мърдам. Капан съм. Къде си, ма? Тубе, къде си, ма? Приятели, сега обещах ви да ви покажа как ще застрелям баба ви Гранушка. Гледайте. Готово. Застрелях я. Видяхте в това видео, застрелях баба Гранушка. Но бързо трябва да взема още един патрон, за да застрелям това горе. Ма 2 минути мисля, че няма да мина толкова бързо, нали? Застрелях баба Гранушка! Йей! О, не, сега осъзнах при... Ако взема ремов контрола, баба Гранушка няма. Хора, взех това, което ми е нужно. Взех това, което ми е нужно. Yes! Взех това, което ми е нужно. What? Мисти? Какво? Ристи ли пише? Ръсти? Падлок? Кей. Сериозно ли това ми даде? Сериозно ли това ми даде? Не. Ако беше Каркей, ще да е още по-добре. Добре, какво да го използвам? Баба ви Гранушка се е събудила. Добре, това за къде трябва да го използвам? Рист... Да не е там долу, бе. Я дайте да проверим, да не е там долу. Няма къде другаде. Няма къде другаде, освен там долу. Не. Макай се, бе, буклук. Нагарвано говори. Това да не е, бе. Не. Някъде с някакви... Защо всичко е толкова трудно и ми дава някакви ненужни неща? Защо? Анита Kitting Players. Бабо, ще взема... Прослизай. Ще взема пушката, бабо. Ще да застрелям, ще припаднеш за 2 минути, ей. Ще припаднеш. Ей! Ела ми тук, бе. Ей, искаш да те убия, бе. Приятели, само гледайте как ще убия баба ви Гранушка. Къде си, бе?
Къде си, бе? Ела ми тук, бе. Опа, паяк. Ела ми, бе. Къде си, ма? Къде си, ма? Грануки! Искаш ли едно в едно пред KFC, а? Искаш ли? Искаш ли? Той, че съм последен ден и ще умра всеки момент, не означава, че не мога и ти да... Не означава, че и ти ще умреш. Ела ми, бе! Ела ми, бе! Искаш... Кажи последни думи. Къде са ICU? Кажи последните си думи. На този свят. За 2 минути. Съжалявам, баба. Айде, пътеките! Пътеките! Ай, заповядай. Да си жива и здрава. Нищо, че наби 1000 пъти. И обиди 1000 пъти. А къде е газолина? Аз защо си мисля, че е в колата? Ма няма къде. Да ти имам дроба. Да се заключим. И да отдадем почет към почивката. О, е! О, е! О, е! Ох, приятели, май ще мисля да приключвам това видео, че май няма да го завършим. Ами, това беше всичко от мен за днес. Абонирайте се, ако искате втора част, където вече ще избягам от Гранушка. Ами, това беше всичко от мен.